Сега Симеон Дянков ще чуваме какво залага държавата по отношение на финансиране на туристическите обекти във Варна и какво би могло да се случи наистина в следващите 6 месеца до една година. Благодаря. Аз съм от тия хора, които последните няколко седмици пробвахме 3 пъти да стигна до римските бани. Понеже пътувам след работно време, стигна винаги след 6 часа. Това е през лятото, става въпрос. Понеже те затварят в 6 часа, на 3 пъти не успях да влеза. Гледах само през оградата. И на 4-тия път, представете си какво е за средния турист, 4-тия път помолих председателя на Общинския съвет и ми го отвориха за мен. Това е един малък, но проблем, който голяма част от бизнеса вече спомена, че инфраструктурата, в случая дори кога е отворен и кога не е отворен обекта, не е съобразена с потока на туристи. Защото повечето туристи, дали като мен специално искат да видят този обект, или са all-inclusive, или просто се разхождат. Аз предполагам, през летните месеци поне, тръгват из центъра на Варна да гледат този тип неща, след 6 часа просто, понеже са били на плажа, понеже е било горещо. Това е сравнително малък пример, показва колко наистина не е мислено до сега как да се от една страна привлекат туристи, от друга страна тези, които са тук, това да стане като част от техния пакет, почвайки наистина от летището, така че те, влизайки в държава, за да могат да видят някои от тези неща и да си ги запечатат в съзнанието, идвайки по пътищата и така нататък. Ние за 4-ти път мисля, че се виждаме в този формат с вестник Стандарт, почвайки от Бургас, след това Търново, Белоградчик, сега е Варна, имаме след това Казанлък, Смолян, Нова Загора, но от този 4-ти път тук, да си го кажем направо, обстановката е така най-тревожна. В смисъл най-малко, според мен поне от това, което съм видял, е имало инициативност, става въпрос от администрацията, да станат нещата по-добре, отколкото са сега. И може би наистина е добре, че се виждаме днес, за да начертаем някои приоритети и да се видим пак примерно след 6 месеца, да видим дали наистина сме ги свършили тези приоритети или част от тях и до каква степен. Първо, какво може държавата в кратък срок да направи, за да подобри туристическата и културно-туристическата услуга в Варна е нещо не толкова свързано с археология, а именно в следващия бюджет сме заложили финансирането на скоростен път от Русе до Шумен и Белокопитово-Шумен или обратно Шумен-Белокопитово, така че поне туристите, които идват от тази посока, румънски туристи, молдовски туристи, някои украински туристи, да идват доста по-лесно, отколкото сега идват в Варна. Тази инвестиция, скоростен път Русе-Шумен, връзката с магистралата, ще ни струва около 95 милиона лева в следващия бюджет. Почвайки, между другото, този уикенд вече се строи, защото е сравнително мека, поне за сега, есента. Така че можем да напреднем още тази есен и ни уверяват от АПИ, че до следващия летен сезон този скоростен път може да е почти завършен. Какво означава почти? Че по голямата част вече ще е завършен и може би ще има отсечки, които ще изчакат до есента. Така че това ни е една от големите инвестиции в региона, защото, както няколко души казаха, почвайки с професор Овчаров, не само обектите, трябва сравнително лесно да идват до там хора. Малко са обектите, които са почнали, за мен между другото Перперикон е един такъв, просто заради инициативността, волята на един човек, професор Овчаров. Обикновено трябва да се вържат няколко фактори, държавна организация, местна администрация, бизнеса, ползите, научните среди, за да можем и туристическия бренд, да можем наистина да пакетираме една добра
една добра оферта и на български, и на чужди туристи, така че има някои, но са много малки. За мен всъщност изпъква Перперикон, така като проект, който ако не беше професор Овчаров, нямаше да се случи. Просто инициативността беше изцяло на един човек и след това, след време, тръгнаха други до някъде да помагат в един сравнително труден, между другото, регион. Варна не е такъв регион, така или иначе има туристически поток, може да се мисли той да се опрости, както казах ние поне за румънския поток, мисля, че до следващото лято ще направим доста. Общината ще е хубаво наистина да се активизира и както в Бургас вече се работи по терминал и тук нещо най-после да стане. Но пътищната инфраструктура и въобще транспортната инфраструктура е някаква основа. Почвайки оттам, наистина е хубаво да се каже кои са обектите, които и до сега може би всъщност са посещавани, просто трябва да подобрим услугата, която даваме там. И инфраструктурата да е по-добра, която води до самия обект, и на самия обект да има по-добра инфраструктура и по какъв начин си говорим за този обект, какво имаме писмено, какво излиза в медиите, български, чуждестранни и така нататък. Това е идеята на днешната среща. В Бургас това го правихме преди 2 години и малко. Така че това, което днес се говори за Вия Понтика, която между другото обхваща не само Южното Черноморие, а Вия Понтика може да дойде до тук и догоре всъщност. Това ни беше идеята, но там ни трябваше около 2 години и половина и друг един такъв инициативен човек, Божидар Димитров, за да сме на нивото, което сме сега. Което е, че има 10 обекта, по които вече втора година по някои от тях се работи доста активно. Созопол е така най-видим, но има доста други интересни обекти, по които се работи. И макар, че почнахме с инфраструктура, голяма инфраструктура, там знаете магистрала Тракия, освен тази магистрала Меден рудник, който вързва към Южното Черноморие на юг от Бургас. Като почнахме да се занимаваме с археологическите обекти, излезе темата, всъщност се оказва, аз това не го знаех до миналото лято, че като минеш, така да се каже, под Созопол или айде под Царево, там няма път. Пътя за тези, които се ходили, да е за една кола и някакъв такъв почти липсващ път. Така че, примерно, някой беше решил да ходи до Ахтопол, до Синеморец, път реално няма. 2 коли не можеха да се разминават. Сега, ако идете, аз вчера бях там буквално по това време, вече има истински двулентов път, 6,40, отстрани вече има мантинели и така нататък. И надявам се до края на ноември, този път ще бъде завършен чак до Резлово. В смисъл не е само, че има, някой казва, че се притесняваме от магистрала Тракия, не е само, че има магистрала Тракия, която следващата пролет вече ще ходи София, Бургас, ами като стигнете до Бургас, минавате през Меден рудник надлеза и стигате чак до Резово по добър път, който до сега го е няма. Това предполага, този път между другото на 2 пресечки ни струва около 9 милиона лева. Той нямаше да го има, ако не беше археологическия проект Вия Понтика, защото почнахме по него и се зададохме въпроса, и професора между другото го е задавал в други региони. Това е хубаво да има обекти, но как ще дойдат туристите?